мащабно събитие не се случват гапове. В смисъл и в другите градове за някой не си ли чула, ще се да е интересно. Ами не знам за гапове, общо взето ние толкова добре сме изпипали всичко. Като цяло тук се стараеме да няма, нали, нещо, което да ме притеснява. Единственото, което е, че покрай турнето и това, че нямам време да спа и да се храня, съм по-ослабнала малко повече, сега и роклите са ми големи. Перфектно. И тук всичко е с едни секретни игли, закачено, защото то вече ми пада. От време на време, въпреки че си много добро момиче и така изглеждаш, те въвличат в скандали. Разкажи твоята версия, защо се случва това. Примерно, че постоянно с някой изкарана, я колечка, я нещо такова. Това жълтата преса ли си го измисля или действително имаш някакви недоброжелателни колежки? Дойде да ме забавляваш, между другото. Такива хубави въпроси ми задаваш, които даже ми е странно как може да пиша такива неща. Че съм се карала с някого или някакви интриги, глупости. Аз съм толкова далеч от тия неща, защото не ме интересува. И съм над тия неща. За какво се карам с някой, да съм на нивото? Никога няма да бъда на неговото ниво, аз простачка няма да стана. Така че аз си гледам себе си, другия да си гледа него си и нищо не ме интересува. Така ми е добре, както искам, така ще живея. Никой не е в състояние да ми каже нещо. Значи жълтата преза си измисля? Ми, да. В смисъл, аз няма за какво да се карам с някой, какво има да деля, нищо. Нямаш и врагове? Еми, може и да имам, в смисъл. Там не си чула. Еми, не знам, в смисъл, аз не съм се карала с никой. Това, че някой иска да се скара с мен, вече това е друга тема на разговор, но аз съм си готин човек и искам нещата около мен да са готини, да са позитивни, да се случват само хубави моменти, да има емоции. За какво се мразиме, той без това живота е толкова напрегнат, за какво не си заслужава. Не ми липсва нищо, това, което примерно съм си го намислила, си го постигам рано или късно, защото аз съм много упорита, много си гоня нещата. Аз съм перфекционист, в смисъл такъв, много си държа на работа, много си обичам работа и най-малките неща мене ме дразнят. И затова искам всичко да ми е до последния детайл изпипано. Ако чуеш това, ако чуеш това, ако чуеш това.